На официална церемония с водосвет беше открита за посетители почивната станция на Медицински университет Варна в село Зорница в присъствието на професор Валентин Игнатов, ректор на Медицински университет Варна, професор Красимир Иванов, председател на Общото събрание на учебното заведение, кмета на Чепеларе и областния управител на Смолян, както и част от академичното ръководство. За инициатори най-вече мога да посоча бившия ректор, професор доктор Красимир Иванов и тогавашния директор на болница Света Марина, професор доктор Валентин Игнатов, сега вече ректор на Медицинския университет Варна. Хора като тях, решителни и дълновидни, се осмелиха да вложат много средства, макар и на толкова отдалечено място от град Варна. Реновирането на базата на Медицинския университет Варна е важна инвестиция за района. Разположението на почивна станция Зорница е удобно за зимен туризъм, зимни спортове, както и за летни почивки. Благодаря ви, че инвестирахте в нашия регион, защото аз като човек, който съм работил в спорта, знам, че всеки може да се натовари по един или друг начин, но не всеки може правилно да се възстанови. Убеден съм, че сте намерили най-подходящото място. Хората знаете, че родопчани сме гостоприемни и бъдете сигурни, че в наше лице ще намерите ни гостоприемни домакини и ще се чувствате добре. С пожелание за здраве, Стефан Събрутев подари на професор Валентин Игнатов иконата на свети Иван Рилски, закрилник на българите и покровител на лекарското съсловие. Реновираната почивна база на Медицински университет Варна разполага с 12 двойни стаи и 3 апартамента, зона за релакс с сауна и парна баня, ресторант, стая за игри за най-малките. Почивна станция Зорница предлага на любителите планинари уют и вкусни гозби от старите родопски традиции.
Hey,